Малко. Не, бахте. Слушайте. И здравейте, аз съм Сабелката 05, с мен е СТОБГ и сега ще да ви кажа нещо, което вие трябва да разберете, но ми убиха 10 пъти една група от зомбита, 3 паяка и няколко крипъра ме гониха и умрях няколко пъти. Нищо сериозно, спокойни сме. Сега, ти не го гледайте. Ги зомбите. Айде. Къде ти глупти? Бях почнал да събирам дърво. 64 Аз вече започнах да снимам. Не съм още 1.9. Сега ще ви гледате как зад кадър се тегля. Още Optifine. Optifine. От руски сайт, който ви сигурно не сте чували. Защото имам един проблем с Google. Значи ме завладяха Google-а. Да. Какво? Не си викой ти да владява Google-а. Сега, като си пусна Google, пише Русная, някакви си там на руски. Дай да видим с руски Optifine, да видим колко ще ми зарие. Да видим дали пак ще има join left. Че аз започна снимам. Ти вече започна, докато... Не съм започнал. Как да съм започнал? На кого ще снимам? Той края на просто мога да снимам. Ти ще направиш туториал как се инсталираме Optifine. Писано ми. Сега ще има едно join left. Сега добре. Как лаги? Пак съм заровен под земята. Не спира да лаги и може да ти излезеш къдо. Пак ме изплю. Не, просто... Така? Започвам да си правим навред. Не разбирам къде е проблема, защото не мога да си играя на Optifine. Защото играта не е създадена за Optifine. Какво става? Майнкрафта поводява. Моите откачи. Слагам едно блокче, но слагат... Не само поводява ми направо откачил. Започвам да строя навеса си, което сигурно ще бъде къщата ми. Значи, драги зрители, ще се наложи да си така и изтриям. На кого говориш? На драгите зрители, които са в твоя канал. Да, браво. Аз тук... Много добре този. Сега направо... Защо ме пара ти? Вижте голямата аномалия. Аз съм да стана на границата. Половината ме вали дъжд, половината ме вали сняг. Сега че много хубаво сме. Аз сега изтривам Майнкрафта, буквално го изтривам. Не съм става така, не. И... ще го... Не, малко по-натам. И... Точно на границата съм. Опа. Снимка. Сега пак ще го изтеглям, драги зрители. Сега си говоря. Се нервих на Buy Minecraft. Трябва да теглим от Замунда и наново. Да знаете, нямам купена версия. Добре, стига си говорил. Не чакам купена версия. Да, малко викам. Не се чудвай много. Този епизод малко твърде... Да знаете, имам Eurotrack Simulator купената. Не, стига де! Ти моя клип, не е твоя. Аз съм купен Dirt Truck на Dirt Showdown. Имам всяка не съм слушал. Я имаше безплатна. И имам купена също и Assassin's Creed.
Само имаш една промоция. Твоята Assassin's Creed, кой знае какъв букук е. Да бе, наистина е купена, не се шикувам, само че имаше... Купена, ама да знаеш колко е смотана. Значи, ще заснема един клип. Много е готина. Готина е, не го слушаш. Няма и пушки. Има пушки! Аз в момента съм стигнал до едно ниво с пушки. О, как са базиками. Ние с него да ги спорим. Не се шикувам, искаш ли? Утре обещаваме, утре казваме... Няма било пушки. Утре искам клипа пратен. Утре ще снимем клипа... Сега ще ти проверя клипа дали си снимал с люспености. Така... Няма да пробвам, защото знам, че си снимал. Сега ще видим, утре обещавам, ще заснем клип на Assassin's Creed до там, където аз съм стигнал, да видим кой е правия. Кой е правия? Баба ме права. Де да знам кой е правия, ще видим. Аз съм правия, защото аз играя. Значи, драги зрители, пишете в коментарите дали ви харесва такова, дали ви харесва Assassin's Creed, неговите коментари, аз ще ги прегледам естествено. Търся пясък под снега. Ако не ви харесва, пишете, че не ви харесва. Харесва ми. Сега стига си... Вода. Сега тук правя всичките неща, влизам си в Майнкрафт, а не че имам купени. Хи-хи-хи. Казах тихо. Чай, тук го направим на две. Теч. Аре пак да го оставим едно да имаме на колко ще бъде. Така. Вижте колко е готино. Че трябва да снимем. Така, вижте колко е готино ли сме под леда като в иглу. Така, сега ще заведа до едно иглу. Къде сме иглу? Едно иглу, ще видите ви едно иглу. Внимай да не щупиш локче, че после само ще си патиш. Няма да ходим с него. Ще си патиш. Няма да ходим, защото не съм сигурен къде се намира. Така че сега ще продължим строежа на покрива си, да се каже. На навеса. Хубаво правиш навес. Тук е цяла къща на къщата. Аз пък си тегля Optifine. Майко мила, писна ми вече. Сега почваме клипчето, моето е 10 минути. Моето ще е 15 минути някъде. Хайде, смотан Майнкрафт. Опаките чуте. Да знаете, очаквам от вас много. Знам, че табелката има 6 абоната, обаче това малко не ми се вярва на мене. Да, аз не лъжа. Малко не ми се вярва, защото знам кой се е абонирал за него. Добре, къде ще вземем 6 абоната и те изведнъж? Познай кой се абонира за тебе. 3 пъти се абонирах за тебе от третия ми канала. Браво, с тебе, ама аз абонирах също от... Аз също абонирах от... Стига се разкрива. И аз абонирах от тебе от 4 места. Аз от 4 места... от 4 места се абонирал. Румен се абонира за мене. Имах... Ти се абонира от 2 места за мене. Как не, от повече са. 2 са. 3 са. Имам един непознат абонат. Аз имам много непознати. Имаш 0 непознати абонати. Имам много непознати, а са 6. Да, имаш непознати абонати, да знаеш. Имам. Добре, стига с спор. Чи клип или съдебен спор? По-скоро съдебен спор. Добре, здравейте, днес сме в съдебен спор. Аз влизам в сървъра. Разгеле. Защо? Влизам в сървъра. Падна. Разгеле. Дай да видим. Как много гледа къде. Да видим дали ще ни тръгне Optifine или само за тъй. Вижте какъв факт. Бързо снимка. Летящата факла. Направих снимка. Optifine. Летя под земята. Нещо Майнкрафт съм се прецакал бая много.
Аха, тръгна. Сега да видим дали ще ни изплюе. Проверявам ФПС-то. ФПС-то е наред, не ми пъква. Очакваме да ни изплюе. Проверяваме дали ще ни изплюе. И много лаги бе, ма излез този сървър. Вече спира да лаги се. Ще видим. Айде, почваме. Ох, аз ги бе. Спря се тук. Здравейте, драги зрители, днеска ще търсим тръстика, както знаете, защото просто Enchanting Table без тръстика не може. И аз ще му допълня интрото. Здравейте, ние сме в съдебен спор. Да, съдебния спор, тук при малко спорим, за какво спорим? За всичко, което ни хрумне. Охо, тук имам езеро, айде на кънки. Значи сега сме... Ко става бе? Що леснах, мен ме изплю? Окей. И сега сме с Optifine. Какво бе? Сървъра е спрял. Не би пише ми логин. Логин. Ама аз не виждам, че сървъра е спрял. Ами пускай го бе. И днеска ще ви покажа... Видеото ми е прекъснало. Не. Както и да е очевидното и няма го качвам. Аз имам клип, ще го кача. И днеска ще ви запозная с моите такива сървъри. Ето това, и тези и тук то не работи. И надявам се... ще пускаш ли сървъра? Ти да си смалил екрана. Не. Не съм го смалял. Айде, пускай го тук. Ще се патиш. Пуснах сървъра. Чай, че не си виждам ФПС-то. Не си го пуснал сървъра, бе, стига си въгъл. Пусна ти сървъра, аз не знам какво правиш, ама аз съм го пуснал. Айде стига, това фрап, защо не се отваря? Ама аз не знаеш. Така този епизод е малко по-странен, но все пак е епизод. Епизод не епизод, много странен, защото аз половина за епизод не снимам. Аз целият епизод снимам. Айде бе, то смотано нещо, по-смотано от фрапса не съм. Ама на такова усили се ако искаш още малко ще усили музиката да оглушея. Ти чуваш ли я? Аз ще оглушея бе. Не си виждам ФПС-то на фрапса бе. Аз оглушавам, пък ти говориш за някакъв си фрап. А те добри ли? Да. Чай, сега трябва да изляда и вляда от Майнкрафта, ти сигурно си джойнал. Даже ще да кажа козирката. Каква козирка бълнуваш? Терасата. Коя тераса? Ти. Навеса. Какви са тия реклами бе? Отписна ми от реклами в... Смотани! Писна ми. Така? Аз ще ти за дърво. Майко мило откачи. Какво да затварям? Ще се наложим. Така и... И ще откачу. Килека. Ние днеска ще добия малко дърво и ще си донаправим пода, ще направим стъклата и... зомби! Айде бе! Зомбианско, зомбито са на зомбио! Това има, но такова толкова малка листище, да знаете, че каменната браза е по-силна от каменния меч. Или камен... Ти го знам. Да, ама Iron бразата е много слаба, има 0,1. Да, знаете, днеска много съжалявам за стрима, защото той ще го качва утре. За вчера фактически, вие гледате. Стрима просто беше отвратителен. Качеството беше минимум. Снимаш ли? Качеството беше едно топ БГ. Ти снимаш ли? Естествено, къде да бе снимам? Аре, що не ми излиза ФПС-то отгоре? Ето, ти снима заради ти лагило, заради ми скапа Майнкрафт. Не снимам в момента. Да бе, как не снимаш бе? Това Майнкрафт
Сигурно, че влиза трактор тук. Съвет на ми ФПС-то. Аз не съм влязъл в сървъра. Так да, нищо не мога да ги. Ох, започва съм. Опа. И сега какво ще стане? О, боже, не спира Че да... Боже мили, плувам. И ще оставя линк за този канал тук на този човек. На TubeBG, за да видите как... Плувам в бокчета. Как да? Ама що не го снимаш? Добре, айде, сега почвам да снимам. Здравейте, драги зрители, днеска... Ще снимаме в летящи блокчета. малко Майнкрафт и в момента сме на парзалката. На езерцето, я там кой има дърве. Чая си оправим настройките, тук видео settings. Тъй render distance. Трябва да бъде бързи настройките. Направо компютъра ми ще откачи от тия настройки. Ах, как му върна назад. Как му върна назад, е. В момента вари на 10 FPS, представете си. Чакай, Чакай. Шо ме върна назад? О, ти ме върна с 1 км. Ти си преди 5 минути снимал. Извинявам се за големия връж, за голямото връщи, но... Не, мен ми крашва като на Пенчо. Не бе, моля си да се сърва, аз не мога да играя на спокойствие. Сега се оправи. При мен не ям една първила 1 час. Кой да направя? Ами ще гудваме. Пак ми вари на 14 FPS. Тая игра. Просто този компютър е за подмяна и скоро ще му направим такава. Кога ще купиш на компютър? Не! Върна ме назад! Ой, мене! Не, ако още един път му върни, ще спре епизода. За бога. Айде бе. Върна ме на 1 километър назад. Тебе, аз ти поне не снимаш. Извинявам се в клипа от тяхното жена. Стига бе, какво поне не снимам? Снимам, как ще не снимам? Добре, извинявам се в моите клипа, ако чуждена трак. Но това ако ви е първата ми. Знаеш как се чува? Пум. Да, но сега трябва да се чува по-леко. Чай сменя езика, че нищо не ме разбирам. Ти на какъв език си? Английски на къв да съм. Ама аз също съм на английски и се разбирам. Ама не си разбирам настройките там в видео settings. Аз съм свикнал всичко. Аз съм си на английски и съм се свикнал като английски. Стига, то 9 дена сменя един език. Да, ако ти лаги майка, аз къснеш език. Най-много кадри в неограничен да вари на толкова с FPS. Колко 6, 8, 2, 4, 6, 8. Кой се бориш? Clear Water, тук има 1000 настройки. Аз имам шейдери. Tiles, какви? Шейдери. Този сервер много манерзи. Я ще туря някакви шейдери. Да, но значи колкото сваля FPS-а. Аз сега съм на не знам с колко, но ми сега валя на 14 FPS. Защо ме изплюва, бе? Съжалявам, пак ми спря видеото. Сервера пак спря. Не, драги зрители, това ще чакай. Драги зрители, това ще е за епизода. Вече знам какво ще е заглавието. Надявам се да ви харесат. Струшите лайк бутона, абонирайте се, споделете. Струшете го. Абонирайте се, споделете се с приятели, предложете нещо в коментарите и това беше от мен. Довиждане, чао.